Кой е първи? Правилата същите, успех, момчета. Чек! Ти си бачиш матката, ще ти отворя путката с уста. Ще ти нарежа един салам и ще те оставя пред вас да ядеш катран. Майка ти ще бая бати в устата, ти си просто путка, брат, и не разбираш от това как да правиш рач. Ти си малка неща стига, ще те свина, отворя ти ще се издрайва и ще ти направи киремина. Ти си глупак, не ставаш за рап, ще изяш на фристайл батъл рап. Май се гледа ейнстайл, не ставаш на фристайл. Ебак ти жената, къде е майка ти да ти пляска? Патата каша те е порче, след този пато ще почеш да ти кажеш през гласа. Искам те кит край, той ще си училата след криптай. Край си ти превърши без трия гости, ти причина те искаш да вършиш. Как се казваш курва, знам, че обичаш да правиш житро. Тук ще бъдеш дитро, не бъде да ми се правиш бро. Ти къпя, тук знам, че лъскаш брат. И си тъпо пак мясаш носата, че ядъня си отдел така. Бегай без право пак, ще те стрелям ся. Еба ти глупа, какво се дървиш брат, виждам, че треперят ти крака. Ако може да намалим ниските на микрофона, с който участвате в ситата, или да намалим малко микрофона, понеже е много тежко, надявам се сте съгласни с мен. Или да оберем ниските, или да намалим мъничко микрофона. Който си мисли, че Данкича печели да извика сега. Има добри приятели, брат. Който си мисли, че психопата печели да извика сега. Моят гостия за психопата, пънчове, деливари, присъствие, всеки един критерий, по който той може да спечели, беше покрит. Ти се представи много добре. Това, което представи Данкича, беше енергията, която ви е нужна, за да направите батъл. Миналият батъл беше като лека загрявка, трябваше малко да загряваме както публиката, така и участниците. Според мен този батъл беше едно показно на това как трябва да продължат напред. Ти се представи много готино, в случая той се представи малко по-готино, но сега има шанс да се върнеш. Ти беше първи, сега той е първи, ти има шанс за отговор след това. Батъл може да приключи този рунд или да го спечелиш ти след още два. Всички са окей с това, нали? Супер! Психопат, ти започваш този рунд сега, микрофонче. Батъл продължава и сега ни за двете МС-та, Варна!